Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. След кратко прекъсване възобновявам видеопредставянията с пореден клоник на известен нож от фирмата Ganzo. Дори и за хората, които не са толкова навътре в ножарската тематика, е ясно, че двете версии на модела Ganzo G739, които виждате пред вас, са копия на модела Griptilian на американската фирма Benchmade. Според каталожите данни, ножът е изключително близък като размери до оригинала, като единствено разликата е в потеглото, защото линерите на Griptilian не са по цялата дължина, както е при Ganzo-то, а са само в участъка, където е заключването и има една опашка, която стига някъде ето до тука. Оттам съответно Ganzo-то е по-тежко, но пък за сметка на това чисто конструктивно трябва да е значително по-здраво от оригиналния Griptilian, който също слави все пак като щогода корава ножка. Няма да ви отекчавам с мерките и теглилките, тях може да видите в описанието под видеото. Двата ножа, които ще разгледам малко по-подробно, са обозначени като G739-2, това е моделът, който е с песъкострунното покритие, и G739-3 за модела с черното острие и черния клипс. Като изключим разликата в цвета на острието и клипса, всичко при двата ножа е еднакво. Но много от потребителите напоследък се жалват от прекалено лъскавите клипсове на Ganzo, които са си полирани, както може да видите. И затова се налага да прибягват до всевъзможни фокуси, за да направят ножовете не чак толкова забележителни в джобовете си. Като се почне през уражение, оксидация и мине се през автобои и се стигне до топене в оцет. И вероятно именно за да задоволят претенциите на тези потребители, Ganzo са пуснали във вариант техния Griptilian с черен клипс. Мисля, че това е едва вторият нож с черен клипс на Ganzo, който виждам. Предишният беше моделът G745 в варианта му с черно острие. Аксиса традиционно стегнат като за нож на Ganzo. Не, че не се свиква, но все пак хората казват не е като на оригинален Benchmade, въпреки че модела 745, който напоследък така ми минаха няколко бройки през ръцете, има аксис, който бих казал, че по нищо не се различава от този на оригиналните Benchmade. Да не кажа, че абсолютно едно към едно, даже една идея по-добър и по-мек. Така. Отворено положение и двата ножа нямат никакви луфтове, нито хоризонтални, нито вертикални. Това е обусловено съответно от конструкцията и заключването. Axis Lock-а просто предотвратява вертикалния луфт при щогода точно така изпълнение на останалите детайли. Тук мисля, че ще се види. Има една бронзова и една тефлонова шайба, типичното, което си е за Ganzo, макар че скоро видях и модел, който е с две тефлонови шайби. Дали е грешка или така се пуска съответния модел, не мога да кажа, но това ще го видите в видеото за съответния модел, когато стигна до там да го представям. Така, откъм изработка на острието и заточването нямам забележки, типичната добра фабрична изработка и заточване, които трябва да бъдат поправени пред заточването, защото не са максималното, на което са способни тези ножове. При тестове на колеги от Русия на последните модели Ganzoidi се забелязва и по-висока твърдост на закаляване над традиционните 58 единици по Rockwell. Малко по-стегнат от нормално е клипса на двата ножа. Не е болка за умиране. Не срещнах някакви особени проблеми при слагането и свалянето от джобовете. Така че това не е някакъв съществен недостатък. Ръкохватката е удобна и в двата хвата. С добра дължина и дебелина, което естествено е заслуга на дизайнера Мел Пардио, а не на добрите хора от Ganzo. Като заключение, това е един от най-удачните модели на Ganzo, който бих наредил до, така да кажа, успешните и хитови техни 727, 729 и 733, които също са копия, между другото, на известни модели на Spyderco и Ontario. Еднакво удобен и за нож за ежедневно ползване, и за леки дейности сред природата, а предвид високия си скос, бих казал, че спокойно би се справил и с различни кухненски задачки. Отново един чудесен нож в бюджетния сегмент, който си заслужава да притежавате и ако имате нужда от нож, който да бъде
качествен, ефтин, здрав, то определено този модел си заслужава вашето внимание. Ами, това е днешното видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, да сложите лайк, ако видеото ви е харесало и да се присъедините към страницата на канала във Facebook. До скоро виждане!